3, 2, 1. Готови. Добър вечер на всички. Навън времето може да не е толкова приятно, но не може да се представите какво настроение си при Доги в Пловдив, в Бургас, в офиса на Снежи Ковачева и при мен нищо, че аз съм сама. Аз събирам овациите. Добре дошли на първото wellness споделяне онлайн. От миналата година започнахме нашата традиция да имаме периодични wellness вебинари с цел да ставаме по-добри и с цел да станем страната, която има едни от най-добрите wellness програми в нашия регион. На първия слайд виждате данните, които ще споделят днес за вас, но след София от град Пловдив, всъщност след Снежа от град Бургас, ние сме приготвили една изненада. За нея благодарим на директор Галина Христова от Пловдив. Тя ни представя една невероятна история, която записа на видео и ние ще ви я пуснем, за да я чуете. Едновременно с данните, и всъщност преди да започна данните, аз ще ви разкажа няколко wellness новини. Ще започна с напомнянето за квалификацията и втория шанс за директорски семинар и вечеря, ако сте добър wellness лидер. Квалификационният период е каталог 2, каталог 5 включително. Ще се квалифицира този, който има най-голям пазарен дял на wellness продажбите през периода в нашата страна. Добре е той да се поддържа нивото главен менеджер и директор по време на целия този период. Ще се квалифицира само един от вас. В общи линии борбата е обаче голяма между първите трима директори. Това поне се оказва в каталог 1, когато примерно разгледахме кой може да е квалифицирания. Именно за това сложихме и едно допълнително условие, че ако вие се квалифицирате с това условие за директорски семинар и вечеря, а вече сте квалифицирани по някои от останалите правила, ние ще ви дадем възможност някои от вашите лидери, който е с най-добри wellness продажби или с най-добър wellness дял, да присъства на директорския семинар и вечеря. Продължавам с още интересни новини. Вчера приключи диамантената конференция. Това беше нашия диамантен представител. Това е първият лид на такъв голям форум, като важната конференция представи своите wellness резултати. Пожелавам на Овена много wellness успехи с Oriflame и с wellness от Oriflame и много wellness екипи. А пък за следващата диамантена конференция пожелавам целият диамантен екип да се квалифицира. А защо нямате някой? Имах възможността да получа телефонно обаждане от моя wellness ръководител Сар Гунарсон и той ми разказа на бързичко за най-новите неща, свързани с wellness и Oriflame. Какво е направил Oriflame и какво директорите присъствали на диамантена конференция вече знаят. Първото нещо, това са постерите, които вие виждате. Това е постер метър, постер, който е за определене на точката, талентната маса, няколко вида точки за проспектинг. Има маркетинг отдел в България също разработва своя, само че с българско лице и точка за проспектинг. Още няколко неща имаме. Това са wellness награди за сертификация за преминаване на Wellness Академия. Един чек-лист, който е нещо много интересно. Ние ще ви разказваме за това. България е една от страните, която участва в така наречения проект Well. което означава, че използвайки wellness продуктите, ние искаме ти в рамките на 12 седмици да бъдеш здрав и добре изглеждаш. Защо 12 седмици? Ами защото един wellness абонамент е продължение на 12 седмици. Това е новият справочник на wellness продуктите. Отдолу е малко кантаче, което не е от Oriflame, но това е никакво значение. Ето
едно предложение за това как би могъл да изглежда вашия wellness кът в ЛКП-то или в офисът. В него могат да присъстват и метъра, и един постер хубав. Маркетинг отдел в момента се създаде за разработването на тези материали, кантарчето на подобаващо място. Идеята на Oriflame е предлагането и продажбата на wellness продуктите да стават по-лесно и по-професионално. За това, какви улеснения имаме още? Имаме един wellness център в нашия сайт, който се намира в wellness секцията ни. Или когато влезете в факция консултантство номер и парола и влезнете на подразделението wellness продукти, вие виждате ето това. Там с червено място, където пише Експертен център Wellness. Когато го натиснете, вие виждате толкова много неща. Пред вас се разкрива цяла една библиотека с интересни истории. Вътре има съвети за храненето. Вътре има съвети от нашите учени от хората, които са разработили нашите wellness продукти. Най-често задаваните въпроси и техните отговори са публикувани тук. Още толкова много информация, която може да ви бъде полезна не само за правилното хранене, ами и за здравословният начин на живот. Нещо, към което се оказва, че се стремят повече от 70% от населението на света в момента. Продължаваме нататък. Това е изследване, което четах, обаче смятам, че става въпрос за Европейския съюз. Да. Продължавам нататък с още нещо интересно. От понеделник, когато влезете в същата тази секция Wellness, вие вече не виждате картинката на десертните блокчета, вие виждате Wellness тест за здравето. Тази картинка с това отписната момиче и един лила бутон, където пише да започваме. Какво чакаме? Аз направих своя Wellness тест за здравето. Натискайки бутона, ние виждаме следната картина. Няколко уточнения. На тази картинка, като консултантски номер, може да запишете вашия консултантски номер, а височината, теглото и годината на раждане съответно на клиента, който сте поканили в вашия wellness кът или на вашето wellness събиране. Отдолу може да запишете имейла на вашия клиент или вашия имейл. Притискайки ще приключвате теста, получавате резултат на вашия имейл, така както аз получих своя резултат. И при мен лошото е, че от скала до 100, моят по-здравен статус е 60 единици. Това е и добре, и не е добре, като в много професионален вид са предадени от Oriflame специалистите съвета за това, къде трябва да има подобрение в моят начин на живот и какво трябва да направя. Освен това, има възможност този wellness тест да се препрати на още някой имейл. Например, ако вие сте го изпратили на вашия имейл, после да го изпратите на вашия клиент. Идеята на wellness специалистите и на wellness хората в Oriflame е всичко, което правим, да е на възможно най-високо ниво. Виждала съм какво правят другите компании и зная, че с този wellness тест и с нашия експертен център ние изпреварваме много останалите компании, които предлагат подобни продукти на българския пазар. Още нещо интересно, изключително много въпроси имаме, свързани с протеиновите десерти. В момента маркетинг специалистите се борят цялата тази информация, която виждате на слайда, да се качи в нашия сайт. Имаме проблем, но се надяваме, че той ще бъде отстранен в най-скоро време. Но на практика, ако вие сте закупили един такъв продукт или вашия директор е закупил, на кутията отстрани са написани абсолютно всички отговори на въпросите, които вие не задавате. Много често ни задавате и въпроси с какво нашите блокчета са по-хубави от другите и как аз да ги препоръчвам на мои клиенти. Ами, аз съм ви написала няколко неща, а пък най-добрият помощник в този случай е вашата инициативност.
Ако вие влезнете в Google или се заинтересувате от протеиновите десерти на други компании, вие ще откриете приликите и разликите с нашите десертни блокчета. Тук само така накратко съм описала най-важното. Или това, което прави впечатление на мен като един обикновен потребител, който не е наясно чак толкова с всичките изложни наименования, е, че ние сме единствената компания в момента, която дава 100% гаранция за качество, продуктите ни са без ГМО и в нашия сайт са изложени сертификатите, които удостоверяват тази 100% гаранция за качество. Има и по-евтини протеинови десерти от нашите. Има десерти за 2, за 3. Аз съм посочила есконил 4,75, 5 лева и 10, 7 лева, 9 лева и така нататък. Но много интересен надпис намерихме един от най-продаваните протеинови десерти. Забележете какво пише на опаковката, друга информация няма за този десерт. 16 грама патентована протеинова формула, 19 витамина и минерала, 10 гидрогенни мазнини, 10 изкуствени хладители. Този десерт е на цена 4,75 и се води един от най-продаваните протеинови десерти. Всъщност, ако един човек, който използва протеинови десерти, види какво имаме ние и какво той е приемал до сега, той веднага ще оцени приликите и разлики. Така че, карайте куфарите, както се казва, създавайте своите уелнес клубове или, ако не, отидете сами някъде в фитнес център или на друго спортно място, където има хора, които наистина ги използват. Там ще разберете за какво става въпрос. Приключвам с моя увод и с моята уводна част и прехвърлям думата на първият ми менеджер, това е Снежи Ковачева от град Бургас. Снежи, микрофонът ще бъде такова само след една минутка. Заповядай. Здравейте! Първо искам да ви се представя. Аз съм Снежана Ковачева от Бургас. Първо искам да благодаря на менеджмента на фирмата, на фирма Орифлейм, за номинацията и за високата оценка, която получихме. Това признание за нас е чест и отговорност. И така, моята история започна преди 2 години. Преди 2 години присъствах на презентация на Албена Димитрова. Тя сподели своята уелнес история по един особено впечатляващ начин. И под нейно въздействие взех решение за промяна. Като промяна не само по отношение на физиката ми, но и личностна промяна, на убежденията, на мисленето, на начина ми на живот. И стартирах уелнес. Първото нещо, което направих е коригирах начинът на хранене и като изцяло изключих от менюто си захар, сол и бяло брашно. И тук трябва да вмъкна, че преди това правих опити с такава корекция на храненето, но бяха неуспешни или кратки и бързо се възвръщаха първоначалните им позиции. И всичко беше без успех. Така, аз реших за себе си да заместя едно хранене с шейк, естествен баланс. Започнах да приемам по една доза шейк вместо обяд. И по-късно включих и дамския комбиниран комплекс. И така резултатът след 4 месеца беше 24 кг сваление и 24 см от висотата на талията ми, което за мен беше един удовлетворителен резултат. Тук трябва да вмъкна, че аз нямах физическата възможност да пуска някакви физически занимания. Единственият вариант ми беше 1-2 пъти седмично упражнявах каране на колело. И нямах физическата възможност, тъй като по това време работих и друга основна работа с работно време от 8 до 16:30. След основната си работа трябваше да провеждам минимум по 3 срещи, за да
ще получи развитието в Oriflame, което бях планирала. И така, сега свалените ми килограми са вече 30. Резултатът от всичко това е, че аз се чувствам по-добре, по-енергична, по-работоспособна, имам трайно подобрен метаболизъм и качеството ми на сън се подобри. Тогава заместих обяда, сега включих и останалите продукти от серията Wellness. Те вече са доста разнообразни и продължават да се увеличават. И имаме варианти всякакви, като Wellness, билковите напитки, тонус и релакс, супите, с които можем да заместим един добър вариант, да заместим едно хранене с здравословен вариант. Всичко това стана повод много хора да забележат промяната ми. Сами започнаха да ме питат на какво се дължи тя. Но никога не съм отговаряла в движение. Насрочвах лични срещи и споделям моята история, като по този начин ги мотивирам да използват Wellness. И най-често срещите завършват с Wellness абонамент или регистрация. Wellness манията обхванат също така и моя съпруг. Той се раздели с излишни 20 кг, за което го поздравявам. Освен всичко това, ние имаме две деца на 7 и на 12 години. Те често боледуваха. Всички вируси, които се заведяха на хоризонта, ние не ги пропускахме и често боледуваха. И така аз реших, че изключихме Wellness Kit при децата ми. И резултата при тях е вече година и половина не сме им давали антибиотици, което е много за нас, знаете. Заключението от всичко това е, че просто имунитета работи при децата. Искам да споделя, че Wellness стана начин на живот за цялото наше семейство. Ние сме щастливи заедно. Сега вече организираме представяне в нашия офис, като по този начин, Wellness представяне в нашия офис, като по този начин нашите консултанти имат възможността да поканят свои гости, да чуят нашата лична история, да опитат продуктите, шейковите, да се запознаят и с останалите Wellness продукти. Също така имаме и консултанти вече, които имат свои истории, те също споделят своя опит. И така техните гости може да станат техни клиенти или да се регистрират с Wellness абонамент. Избора е много голям и разнообразен, предоставен ни от фирмата. Всеки има възможността да избере своя вариант. Благодарение на Wellness, аз станах менеджер и постигам целите си по Oriflame. Всичко това прави тези продукти уникални, незаменими за мен и за моето семейство. Аз вярвам, че най-доброто предстои и свързвам бъдеще с Oriflame. Благодаря ви за вниманието и надявам се да съм ви била полезна. Здравейте, приятели! Искам да споделя опита на моето семейство с употребяването на Wellness продуктите. Казвам се Кръстанка Дянова, на 67 години съм, пенсионерка съм в момента, от 2 години съм консултант в Oriflame, комбиниран комплект от една година. Занимавала съм се цял живот с спорт. Това е моето образование, това е моята професия и това е моят трудов стаж. Тренирала съм лека атлетика, имам кандидат майсторска норма на препятствие, втора специалност имам тенис, трета специалност имам аеробик
С това съм се занимавала. В момента продължавам да се занимавам с това. Имам група, които водя в Медицинския университет в Пловдив. Съпруга ми, който е на 83 години, също се е занимавал с спорт. Той е мой треньор, завършил е в Москва, специалната атлетика, беше успешен треньор, има среден майстори на спорта. След това целият трудов стаж се изкара като ръководна длъжност в областта на високото спортно майсторство, където често постига много добри резултати. От неговото ръководство и организация областните олимпийски състезатели завоюваха на Олимпиадата в Москва повече медали и повече точки, отколкото цяла Франция. Има много висока компетенция в областта на стимулирането на високо разрядна спортистка. Той продължава да се занимава с спорт, да не играе координативно упражнение и кара колело, както всеки ден на гребна база, подяват 100 км, когато през зимата 15-20 км. От една година, аз тия комбинирания комплекс, има много тежка операция на коляното след падане на ски, ходи с колянка, играе с колянка и с кръста. След втората опаковка, както вече хвърлих на колянката и започнах да ходя без на колянка. А когато ми закрие абонамента, аз вече нямах нужда и да играя с колянка. Това ме впечатли много и го отдадах единствено и само на редовно постояние на комбинирания комплекс. Продължих да го пия, продължих да играя, чувствам се силна, чувствам се активна и съвностно уморим. Почувствах, че моят съпруг за известно време започна да се забедял, да намали километража, сутрин на гребна база, съжалим, и му предложих да опитам за 10 дни да пие от комбинирания комплекс и венеция. Той прие, който направи. След 10 дни той прецени, че това е много добре за някой, каза, това е добро, харесва ми, чувствам се по-добре, възстанових километрите с сутрин, които карам, направи ми абонамент. И така му направих абонамент, и той продължава да го и сега. Но аз искам да споделя нещо, което не се случва с него и който беше във връзка с това, което ние осъществяваме. Преди около месец и половина той изпуска на вечерния влак в Туснопоя, където се намира в подножието на Средна гора. Тогава не се изпусна влака и ще се върне в вилата, в която е бил средина с неговия си приятел. След това, като се обади и каза, да бъдеш посоката, не мога да намеря вилата и изпусна. И двамата преценихме, че той не трябва да заслужа, трябва да търси вилата и посоката или трябва да спира да ходи, което той и направи. Обадих се на 40 минути, за да поддържам духово, и да проверявам дали е заспал или не. Така той в продължение на 11 часа ходише с почивки, само почивки по 5 минути, в което време аз се обадих да вие говорихме, и търсише посока. Значи, следното ми обаждане беше към 4 часа. Той каза, разбеделява се, разбрах къде съм. Минало е през Покайтела баня, на път вече към Карлово. И мога да се ориентирам. Връщам се към Карата. По негова преценка, а неговите преценки са точно, защото това е неговата компетенция, той е извървял към 19 км. И това без храна в себе си, без вода в себе си, и все пак на 83 възраст. Когато той се прибра в къща, първото нещо, когато се влезна, той каза, добре, че вчера сутринта не забравих да се пия комбинирания комплекс. Само бяха първите дни. И аз съм убеден, и той е убеден, че благодарение на този комбиниран комплекс, той издържа тази нощ и като сложим голямия километраж и големия стрес и всичко състояние, наистина това ще е много голямо постижение, което след миналия страх вече е като негова кора.
Сега направих музей от протеиновите блокчета по негово искане, защото становът, който излезе на полите, най-напред той е информиран за това, разглежда го по най-старателния начин съставките, преценява какво е добро, а то всичко е добро. И миналата седмица беше пак на ранчото и каза, че след като е изял половината блокче, не той е опъднял за обяд, нито е спрял да копае и е прекопал целият двор и налетал с много силен от едно блокче. Това е, което исках да споделя с вас. Ние с него решихме, че това е нещо, по което ние до края на живота ще употребяваме. Точно това не трябва в тази възраст. Да правим това, което обичаме, това, което ни радва, това, което ни прави здрави, жизнени и щастливи. Препоръчам на всеки. Благодаря ви за вниманието. Здравейте на всички! Здравейте на всички! Много се радвам да се видим тази вечер заедно. Имам да ви разкажа много интересна информация относно уелнес живота, защото наистина да ползваш уелнес продуктите не е просто предимство, това е начин на живот и стил на живот. И ние се стараем тук в Пловдив, а и не само, и в Бургас, и навсякъде, където има лидери от нас, от групата на Теги и на Стефи, да разпространяваме този начин на живот, защото наистина в наше време е много важно да имаме малко по-здравословен начин на живот. Това е така, защото всички знаем, че почвите са много изтощени, всички, които вярват в плодовете и зеленчуците, това е прекрасно, обаче това, което консумираме като почва и зеленчук, въобще не е това, което трябва да бъде. И затова тук ни идват на помощ уелнес продуктите, за да разширяваме нашата дейност, да ги популяризираме все повече и да стигаме доколкото се може повече хора. Нашият екип преди 2 години решихме да направим един проект, който се състои в организиране на специализирани уелнес презентации, Уелнес Plus. И в днешната вечер мога да ви споделя малко повече информация как, колко и защо. Като всички лидери, всички, които организират и политически партии, различни мероприятия, знаете, че когато ги правим тези партии, ние не каним хората от понеделник до сряда вечерта, а ние ги събираме хората в периода на поне 10-15 дни предварително дадено събитие, като си правим реклама на всяко едно събитие. И как процедираме ние? Ще ви дам един най-простият пример, който се базира на месечния работен ден. Имахме 6 козметични пачка от 10 сутринта, по време на които срещайки се с различни хора, лично аз, чрез моята консултант, се запознах с 5 момичета, които определено имаха необходимост от уелнес продукти и 3 момчета, като запознавайки се с тях по време на увода на козметичното парти и на срещата, аз представям себе си, че аз съм Мария Дойчева и съм мис уелнес и уелнес посланик, че съм отложила 44 кг, била съм в Стокхолм, фирмата е впечатлена от моите резултати и как, нали, всеки един от тях може да има подобни резултати. И тук е много важно да ви подскажа. Не се срамувайте да попитате хората дали имат нужда от отслабване, от повече сила, от повече енергия, като аз себе си съм се определила следния тактичен въпрос. Може ли да задам един леко тактичен въпрос, виждайки някоя момиче или жена, която има малко повече килограми в излишък, след което винаги отговорите задайте го и аз питам, интересува ли ви как може да свалите някой друг килограм, тъй като ви разбирам какво ви е, аз съм имала, била съм в подобно положение.
лидери, млади консултанти, знаете, че хората, които имат нужда да отслабнат, те са много притеснени от този текст, много често са силно комплексирани и много трудно говорят за това. И вие трябва да им подскажете, че вие сте хората, на които могат да споделят и оттам нататък да започнете wellness диалога. След това провеждаме когнитивните карти и накрая на срещата се оговаряме вече индивидуална wellness консултация с тези, които наистина искат да чуят малко повече за продуктите, да ги дегустират, да бъдат обслужени професионално, да им покажем таблиците и така нататък. Следва стъпка втора, след като вече хората знаят за нас, професионална wellness консултация, на която в рамките на 5 минути разказваме точно какъв е смисъла на шейка, как е създаден първо с превентивна цел за здравословно лечение, за възстановяване на организма след тежки операции и след това как е пригоден в името на отслабването. След това вече правим индивидуална хранителна програма за съответния човек, като тук имаме няколко варианта. Първият вариант е wellness плътната карта, с която всички разполагаме, или wellness пътеводителя. Вторият вариант е, когато определено сме разбрали по време на проучването, че човекът не може да консумира определени продукти, правим любителско wellness меню, което се базира на неговите любими храни. Естествено, това, което може да се включи в wellness програмата, остава, това, което не може, просто го заменяме с други негови предпочитани храни. И третия вариант е абсолютно индивидуално wellness меню, което е доста строго. Това се базира на моята wellness програма. Всеки, който има нужда и иска да я получи, да ми изпрати имейл на mix.wellness.m@gmail.com или да се обърне към регионалния менеджер, който ще му препрати моя имейл, за да ви дам тези програми. Те са малко по-различни от wellness пътната карта. След това вече, когато имаме нови клиенти wellness, било то за шейковете, за витамините, супите или който да от wellness продуктите, или в повечето случаи се стремим те да станат наши нови wellness консултанти, им казваме да споделят опита си и силното преживяване от днеската среща с 5 човека и в рамките на следващата седмица ги контролираме да връщате тези 5 човека. И след това вече всички тези хора ги каним по телефон или лично на официална wellness презентация в рамките на каталога. Тук искам специално да благодаря на госпожа Телка Милева, че ми е изпратила такъв имейл, в който ми задава въпроси и улесни моето узнаване тази вечер. На такава wellness презентация, съответно нашите нови wellness консултанти, wellness лидери или техни познати или наши познати се запознават още по-подробно с wellness продуктите, какъв е формата на една презентация. Протича час и половина. Първите 30 минути имаме поканен гост, лектор, който говори на подходяща за сезона тема, здравословното хранене, влиянието на диетите, как да се храним през зимата и други подобни теми. Ние сме се насочили към доктор Светла Балтова, която е един изключителен лекар и същевременно много професионален панелопат. И веднъж на каталог тя е наш специален гост, като тя ни прави тези лекции, събираме хората за да чуят и се порадват. Имаме специално заведение в Пловдив, сладкарница Стевия за здравословно хранене на сладки продукти за хора в неравностойно положение, диабетици и други подобни болни, които не могат да си позволят да консумират захарни продукти. Умишлено сме избрали това място, тъй като тяхната кауза и нашата кауза е в един поток. И след това, след като приключи узнаването на нашия гост лектор, имаме презентация на един wellness продукт в рамките на 15-20 минути, като той е свързан с темата. Например, ако имаме здравословно хранене
и предпазване от диетите, след това ще разказваме за Shake Wellness. Ако имаме влиянието на планетите и какво се случва в различните моменти, след това ще го обвържим с витамините и така нататък. Също може да ми задавате въпрос отново на имейла, ще ви изпратя няколко теми и връзката съответно с wellness продуктите и след това в рамките на точно 5 минути човекът, който има най-голям wellness резултат, да поканваме на сцената да сподели своята история и своите впечатления от wellness продуктите. По този начин хората се стимулират да бъдат сериозни, редовни и изпълнителни. И освен това, друг начин за стимулиране за промяна и развитие са различни wellness състезания, които аз правя в моя екип, както за продажби, така и за резултати. Правя професионални фотосесии, подаряваме професионален грим, подаряваме, сега много се улеснихме, както имаме на разположение блокчета и чайчетата. Правим си wellness английски следобеди и wellness френска закуска с билкова напитка тонус или релакс, съчетана с wellness блокче. И след като нашият млад консултант разкаже своята история, дегустираме някои от wellness продуктите. В момент ще ми се изключи. Извинявайте за прекъсването. И така протича една wellness презентация. Това е нещо различно от срещите на моя мини wellness, по който съм си го направила с хората от моя екип. Там каня всички желаящи, които вече са започнали да пият шейка или комплексите, да споделим резултати, да споделим трудности, да се измерим, да се наградим. Най-често от миналия каталог наградата е wellness блокче, след на което, когато те го опитат, започват да подават по-активно wellness протеиновите блокчета. Статистиката, която съм извадила, е на база каталог, тъй като не мога да запитам как съм стигнала своите резултати, колко хора точно съм разговаряла, колко от тях са започнали, приключили абонамент. Но общо взето съм извадила като статистика, че на една wellness презентация присъстват между 20 и 30 човека, от които 10 са около 10 от тях са гости, на тях им раздаваме анкети и след което ги обслужваме въпроси с косметична консултация или wellness консултация. Съответно от тези 10 човека 8 стават wellness потребители. От 8 wellness потребители имаме поне 5 консултанта, независимо дали е кампания на регистрация или не е кампания, защото наистина консултантската отстъпка при wellness продуктите е доста изгодна. И след това вече тези хора на своя ред, които са захранени по порите с wellness продуктите, те водят нови wellness фенове. А на моя клуб се събираме между 5 и 8 човека всеки път, които обменяме опит, споделяме постижения и трудности и се награждаваме на си, съответно тази емоция отново се разпространява навън и така пък се срещаме с много хора. Най-важното, което трябва да ви извадя като извод е, че трябва да сте много искрени, много честни, много всеотдайни от една страна и много строги, много контролиращи от друга страна. Имате много wellness консултация, wellness, точно като новорегистрирания. На втория ден ми звъни. Какво става? Почна ли да пиеш wellness продукти? Как е работа? Докъде си? Почне. След това, свършва първо следваща това. Докъде си wellness продукти? Изтегли са? Какво става? За да може да ви насочите, като им създадете навици. И като резултат най-голям в нашия wellness клуб, сега искам да поканя тук при мен, наскоро София Танасова, тя е моята гордост, едно прекрасно слънчево момиче, което озари моя опит през горещите летни месеци. Много съм щастлива, че това се случи точно на това мисло, Little Miss Wellness.
Здравейте от мен. Тя ми се състоя от една сезона, 13 години съм. Преди повече от 4 месеца аз запознах с Оли Флейм. Две мои приятелки да поканиха в музично парти. Там се запознах с Мис Уелнес, Мария. Тя ми обясни за продуктите Wellness. Тя се отслабнала и реших да се променям, тъй като много години от малка съм била наранявана, много са ме обиждали и какво ли не друго. Започнах да пия Wellness, защото имах голямата мотивация. Исках да отслабна, да стана най-красива на света и видях, че всичко става с много труд, с много мотивация и после трябва да вярваш за това, което правиш. За Wellness мога да кажа, освен че съм много благодарна, направя щастлива, продължавам да пия Wellness и преди 4 месеца бях 75 кг, сега с 9 кг по-малко и започнах да нося по-малки размери панталон, възраст, която съм много щастлива и вече се обличам красиво с подходящи дрехи за мен и съм много щастлива с това, което направих, продължавам. Устремена напред, гордо дигам глава и както казвам, гордото патенце се превръща в един красив левен. И за сега моята мечта е да стана Little Miss Wellness и се надявам да успея. Благодаря ви. Една майка с две деци са прекрасни дъщери с много ниско самочувствие с наднормено тегло. Запознах се с Оли Флейм покрай желанието да се променя. И аз, както и Снежа, както и Мария от Пловдив и прекрасната София, имах нужда без Wellness теста, който в момента е една привилегия, да се отърва от излишните си програми. Какво направих аз? Влюбих се в един продукт, шоколадовия Wellness Shake. Повярвах, че той може да ми се действа. Повярвах в резултатите, които бих могла да постигна с него. И всъщност, постигайки тези резултати, моята лична история с този прекрасен Wellness продукт вдъхновиха много хора да започнат промяната след мен. Виждате ефекта при мен. Той бе постигнат в рамките на 2 месеца, като имаше и последващ ефект. Това е моето вдъхновение. Таня Сосидян, това е моят спонсор. Всъщност всичко започна след като я видях нея. Познавах Таня преди да постигне резултата, на който виждате и вие. И се впечатлих много. И тъй като аз се опитвах да отслабна по всякакъв друг начин, който беше неуспешен, в края на краищата я попитах как е успяла тя. Това, което тя сподели, ме накара малко да се подемача и да кажа, аз толкова неща съм пробвала, не съм успяла, сега с един продукт ще успея ли. И всъщност малко започнахме и нас, но резултатите дойдоха още първата седмица при мен. И в рамките на 1 месец аз успях да сваля 10 кг от теглото си.
Поразяващото беше, че го направи това всъщност се случи по един много естествен и красив начин и хората го забелязаха. И в края на крещата имах доста случаи, когато не ме познаваха мои приятели, вървеше по улицата, трябваше да преминат на другия тротуар, да ме познаеш, да видят дали всъщност това съм аз. И това, което чувствам и от другите колежки уелнес лидери, е, че всъщност полисъм на личния опит и това, което сме постигнали ние лично с уелнес продуктите, вдъхновява хората да ни последват. Как работим ние в нашия екип с уелнес продуктите на Oriflame? Първо ги използваме, след което постигаме добрите резултати в работата в екип. Какво означава това? Това означава, че на нашите уелнес презентации задължително слушаме истински лични истории на нашите консултанти, на нашите клиенти. По този начин успяваме да изградим добри уелнес лидери, разказвайки техните истории, разказвайки частите с уелнес продуктите, разказвайки самото съдържание на продуктите, как са създадени, за какво са създадени. Не изземваме ние тези функции от нашите уелнес лидери и по този начин те успяват много по-уверено и много по-самостоятелно да представят продуктите, такива каквито са, без притеснения, без някакви недомлъвки, просто нещата са поставени много ясно и чисто. Представям ви най-новия менеджер в нашия екип, това е Тошка Денева. Тя е менеджер на 12% и това е нашия най-добър продавач на комбинирания комплект за жени. Защо? Защото тя също първо получи личния ефект от този комбиниран комплект, остана възхитена от него, тя подобри значително здравословното състояние. Не казвам, че ние, които сме успяли да смъкнем доста излишни програми, не сме подобрили здравословното състояние, но тя лично, приемайки комбинирания комплект, успява значително да намали холестерола в кръвта и да нормализира кръвното си налягане, което за нея на тази възраст е изключително важно, защото алтернативата е била да продължи до края на живота си с качеството високо кръвно. Но това, по което ние виждаме всичко покрай нея, е подобреното състояние на кожата и вероятното излъчване, което тя има. И всъщност нейният личен опит също води за нея много консултанти, много клиенти, които също искат да опитат да пожелаят този ефект, който и тя го има. Сега ще ви представя Таня Копозян, това е моят спонсор, който аз много обичам и от която всъщност черпя страшно много опит и енергия. Тя ще ви разкаже малко по-подробно за нашата система за работа. Здравейте отново и от мен. Сега вече се надявам, че може би ме виждате. Както казаха всички преди мен говорещите, личният пример всъщност е най-важен за работата с уелнес продуктите, за споделянето и създаването на екипи. Сега моята работа е малко по-сложна, да ви дам нашите резултати от това, което правим като система на работа. В Oriflame всички знаем, че имаме система на работа с Artio. Приложихме много успешно с уелнес продуктите в нашия екип и получихме наистина изключителни резултати, между 30 и 40% дял на уелнес в целия оборот на групата. Това е статистиката ми, съвсем скоро съм я извадила за 10 месеца назад.
Общо сме имали 17 събития за лоялност продукти. Едно от които е било голямо в конферентна зала на хотел. Общо на всичките ни събития са били презентации, дегустации, споделяне на лични истории, като това е 19% от всички презентации, които сме направили за тези 10 месеца. Там включваме козметичните партията, обученията по грим, семинарите. 19% от всички тези презентации са били на лоялност продукти. И резултата е всеки каталог между 30 и 40 абонемента в моята персонална група. 18% група е моята група, за да знаете горе-долу за каква бройка става въпрос, на колко голяма група. И wellness групата на Ваня Костова, която видяхте преди малко, тъй като това е изключително wellness група, е точно с 50% wellness регистрации от всички регистрации в персоналната група. За 8 месеца сме изградили нова стабилна 15% група с огромен потенциал за растеж. Близки отношения с много регистрираните ни консултанти, защото ние много близко проследяваме ефекта от продуктите. Разбира се, тези събития, които правим, представянето на wellness продуктите за здраве, за подобряване на фигурата и за спортуващи в крайна сметка хора да са по-енергични, повишава имиджа на Oriflame в Бургаски регион. Каква е системата ни на работа? Ще постарая да бъда кратка, но всичко да споделя с вас. На първо място, колко често правим презентациите. След това презентацията на продуктите с бизнес насочено. Регистрираме желаящите да постигнат ефекти, които желаят, разбира се. Проследяваме резултатите, споделят си ефектите всички, които са постигнали такъв на следващите презентации и търсим препоръка от хората, които имат резултати. Естествено, най-важната ни работа е да си намерим лидерите в wellness екипа. Така, регулярността на презентациите веднъж на каталог или при много голям интерес веднъж седмично, според желанията на нашите клиенти, приятели, гости. Сега е момента всъщност, февруари-март месец, най-вероятно ще имаме пак огромен интерес. Пролетно време ги правим веднъж седмично нашите презентации, защото хората искат да са готови за плажа, да влязат във форма. И голямо събитие в конферентна зала, голямо имам предвид в голяма зала на хотел някакъв, веднъж на 4-5 каталога правим. Когато започваме нашите презентации, имаме wellness анкета на входа. Всеки, който влезе, ние му даваме wellness въпроси, който е в нашите wellness презентации на сайта на Oriflame, всеки може да го види. Това е, което даваме на всеки един гост. Те, докато започваме с нашата презентация, са си попълнили въпросите и след това персонално, човек, който ги е поканил, им разяснява какво имат нужда като продукт. Презентацията започва с награждаване на най-добрите резултати на достигнати нива, ако имаме такива в момента. Първата част е презентация на продуктите. Всички знаем презентацията на продуктите от сайта на Oriflame. Тези презентации използваме. Имаме и втора част, която е за бизнеса. Буквално презентацията ООН на Oriflame сме иначе насочили сме за wellness продуктите. Регистрираме желаящите да постигнат някакви ефекти, докато имаме дегустация на всеки листата естествен баланс. Сега даже с протеиновите блоки ще го правим. Всеки един консултант, който е поканил свои клиенти, разяснява лично, персонално
резултатите от wellness анкет. И обявяваме, разбира се, подарък за всеки, който направи абонамент в момента или някакви закачки с хората, които са ни дошли на гости. Всъщност проследяването на резултатите е най-ключовия момент при wellness регистрации, за да имат те ефект. Имаше въпрос от лидерите в България дали имаме картотека на клиента. Всъщност всеки спонсор, тъй като ние имаме доста хора, които спонсорират за wellness продукти, всеки спонсор се води в печера срещата с човек, когато са записали. И нямаме обща картотека на тези wellness регистрации на тези хора. Може би защото все още нямаме wellness клуб като такъв създаден. Когато го направим, ще ви разкажем как правим картотеката. Всеки спонсор проследява ефекта при своя си ново регистриран или при своя клиент. Какво се случва една седмица след приемането на wellness продукт. Ще говоря за отслабването, разбира се, с сейта, но и с комбинирания комплект при хората с хронични заболявания много бързо се вижда ефекта. Споделяме на ефектите от новите членове на екипа, това, за което говори Иваня преди малко. Съвсем неформално, ние просто ги питаме, някъде сега, какво се случи при теб? Просто както са си на мястото, никой не излиза отпред, за да се притеснява от многото хора, просто неформално те се казват ефектите. Когато достигнат 6% ниво, естествено става част от водещите на презентацията. Как да получим препоръки? От консултантите, които не водят гости на презентациите ни, имат ефекти, просто им казваме, нека да се свържим ние с своята приятелка, която се интересува от това, но първо предупреди. От консултантите, които водят гости на презентацията, ни разбира се, ние се запознаваме с тези хора лично и можем да получим контакт с тях. При бързото израстване на консултантите, които правят wellness регистрации, работата ни е да намерим хора, които да искат да помагат на близките си по начина, по който го правим ние. И разбира се, те са единици, знаем, всички лидери се намират трудно. Имаме и едни много сладки странични ефекти от нашата система на работа. Регистрация без присъствие. Това са хора, които сме ги поканили, но не са успели да дойдат. И след това ни разпитват, вие какво направихте, като им поразказваме, това разказахме, това разказахме. И те казват, супер, запиши ме. Сега и аз се опитам, първо защото при вас е много готино и сигурно ще ми помогнете. Много често хора без да са ни клиенти или просто не са видяли, че имат нужда от продуктите, ни изпращат препоръки с идеята, че ние ще им помогнем на тези хора, ако имат проблем. В крайна сметка ние наистина помагаме на хората да бъдат по-здрави и по-красиви. Индивидуалните срещи ще ги прави всеки лидер сам. Гордо със същата структура, като презентацията, за която ви разказах, но просто в по-съкратен вариант. Както кажа, предстои ни създаването на нашия wellness клуб. Почти сме стартирали, но все още нямаме какви ефекти да ви разкажем. Сега ще ви кажа, довиждане от Бургас, както казах, не толкова слънчев днес, доста ветровит. Предавам щафетата сега на Нели, която ще ни разкаже още интересни неща. Нели си? Разкрихме ви различни начини на работа. За вас вече остава възможността да приложите всичко, което чухте или това, което ви хареса в работата с вашите екипи. За да станем заедно успешни и wellness посланици и wellness лидери от Хоризонт България.
На този вебинар ние направихме запис. Отново ще го публикуваме на това място при Wellness материалите в Wellness секцията на Oriflame. Използвайте всички обучения, които имаме ние. Използвайте онлайн обученията, които имаме на стъпка 1 и стъпка 2. Всички те ще ни помогнат, за да подобрим нашата работа. Момичетата пропусна се едно нещо да кажат, което споделиха с мен. Не е лесно да се работи с Wellness. За да работиш успешно с Wellness, ти наистина трябва да познаваш добре продуктите. И да ги ползваш, и да ги познаваш. Защото на срещата имаш различни клиенти. Хора, които са много по-добри от теб с доставките или много по-знаещи като един лекар или фармацевт. Благодаря много на Снежи. Благодаря много на Галина Христова от Пловдив, която направи този клип заедно с Станка. Благодаря на София, Мария, Ваня и Таня. Пожелавам ви огромни успехи и следваща стъпка в Wellness таблицата на Oriflame успеха. Благодаря много. До нови срещи. До скоро. Довиждане.